Здравейте, боксери, сега с това епизод, четвърти от поредицата ми на Minecraft Crazy Adventure. Стигнах до лапис. Не, тук до някаква лава. Оле, без иска. Така. Не знам лаписа за какво ми е. Майче беше само за купче. До лаписа има и такова. И сега ми каже, че има па и диаманти. Колко е? Това злато ли е, бе? Абе, какво стана тук, бе? То лапис стана златен. Злато ли? Да, 2 злато. Але, сега не диаманти ми падат. Диамантията. И здравейте, боксери, извинявам се. Бях се запечатал. Не знам защо брат ми дойде и седна на компа за малко. После излезах от играта и после като влезнах, сложих ето в блокче, защото може да се кача. Така. Продължаваме. След това малко потковах, взех малко злато. В смисъл видях там. Тук имаше злато. И това беше. Да, ето и лапис. Както и да е. Аре ще купа. Така. Как му беше името? Редстоун. Там. Чакайте да не стане като миналия път. А той има още, бе. Тук е нещо. Няма да открия диаманти, макар че има такова редство. Няма нищо, аз няма да се откажа. Ето айрон. Злато. Yes. Ето още една айрон. Охо, но той нагоре има. Още. Вау, колко много злато. Наистина нещо върви ми с златото. Да сложим един толич. Има ли нещо? Не. Тези кожените грани ми са се такова ли. Продължаваме. Така. Ето тук. Опа! О, да, yes. Само това ли са? Охо! Омага! Какъв то бъг, бе? Все едно, че някой копа. Диамантите бяха тука. Оле, мале. Бък. Стига. Нещо Майнкрафта много бъгове открих. Ама какво спре? Трябва да се кефа, че намерих диаманти, ама нещо. Сега. Не се кефа някакси. Гледай сега какво бъгна. 10 диаманта. Айрон. Така. Оле, мале. Спасих се. Добре. Оле. Пак ли 14 ще бъдат?
Аре да... Охо, 15. Охо, 16. Ще се прибирам преди да умра. Да, тук, нали ви казах, излезах от играта и после като ме пусна в същия дънжен, само че на друго място. И така запомних пътя. Ето. Ако не, тук дайте малко си поразходим. Без това е много време. Разходки. Не е тук. Айрон, ма сега не ми се взима. Там дойдох. Лепа не е тук. Да, тук. Ето ги моите камикадзе стълби. Не, базикам се, много са ми готини стълбички. Вижте и ой. Така. Сега на къде? Толч. Бе, опа. Куп. Купете един торч и спестявате 2 торча. О, да. Промоция в Lidl. Уху. Така. Ето ми е My House. Добре, ви боксери. Това беше като цял епизод. Нека видим дали е ден. Аре, от мен да мине са последно пускане. Леле, много диаманта, много злато, много хубава мина. Само това мога да кажа. Така, влизаме. Ето цялото жито ми е порасно, без някой. О, да, забравих да ви кажа, че си направих нова картина, на която не ме кефи нещо. Та ще остава, която иде. Да готина. Светя. Няма що. Аре ще остава. Ето ми го първия лапис. О, да, 63. Само единчко. О, да, 20 диаманта. Аре, що и то 4 коло, така. Оле, нещо такова го посвършихме. Така, айрон. Пак задълъки. Ето бомб. Дърта. Аре, старата ще оставя тук. А го оставя тук. Само един стик. О, как ми се доспа. Часът е 1:20. Вечерта много ясно. Да, ето това. После дай си я догря... топа не може. Опа. Добре, ви боксери. Това беше последния трети епизод за днеска. Защото днеска снимах 3 епизода. Те 3 епизода ги снимах около 2 часа, но няма нищо. От който половина 1 час търсих My House.
Майче във втори епизод, там нека вече знах. И добре. А цялото сега е всичко. Мисля да си направя такива, ама само че златни. И да предупредя и Brave боксери. Аз бях Гангстер 89. Ще ви кажа едно. Довиждане. Да, още не съм го спрял. Чакайте видео тук 47. Добре, боксери. Вече да не се легаеме. Това беше малко фейл. Добре.